Ивана, включвам си, защото не си награждате за мен, тъй като виждате, че в момента вървина. Не чак толкова мъжете, просто много, защото за първи път се връщам в детството ми, като ще ям тук. Буеното и на детството просто ще ям по-малки сладкари. И то е от големите цена, за стиските палци да не са свършили сега от магазина с мамата и ще взема по-малки награди Буено с моите 50 лева, които дядо онче ми даде, които не успя да дойде на рождения ден. Ако не се даде рождения ден, може да върнете, да отсихте на сладко. И да, просто ми болите, че там няма дядончо и той вика, че не дойде и не дай като 50 лева. Сега си купа и после се връщаме през тази, той ще чака, мама каза. И ще отидем на стадиона, на парка, ще си разкажем така, ще вървим. Надявам се да не пуха на вятър, защото не знам. Право, само си да съобща се ми духа, пока съм дума на косата. И сега наближаваме магазинчето, както виждате. След малко се почва. Кога се взема, сега тук чакаме тати, пред нас сме и искам да видите какъв красив хубав залез има. И тук сме пред блока, сега го чакаме. Така, взех си коре шоколад и поканки с награди, това са моите, това са на брата и Буено. И са много вкусно. Чао! Ще се видим, когато сме направо на парка. Бай! Така, здравейте хора. В момента не знаете къде съм си поправила камерата, да не падне. Взехме всичко. Аз взех сега Буеното, обаче се запазих отчето. За сега. Се запазих последно, защото те са две, вие знаете. И в момента ми не знам да говоря, защото съм пред комшата и ми зяпа. Те така хора. Взехме нужните работи в турбата и когато тръгнем, всъщност няма да сме сами, само ние семейството, и ще сме и с Леля, Пепи. Да. Вие сигурно не я знаете, но да. Така. И когато стигна на парка или на стадиона, ще ви покажа как даваме и ще ви покажа като сега на парка, да си отворим работа и да видим какво има в тази торба. Аз много си вълнувам, наистина. Аз в момента докато аз, като бях малко, много ядах. Пускаш отваряй си ги. Не, аз казвам на хората, че няма наградата. на парка. И в момента зад мен, не знам, не съм го планирала, зад мен е прекрасния залез. Много е красиво, хора. Добре, ще се изключа за малко, за да направя няколко снимчици. Тук някъде на екрана ще ги видите. И да, ще се включа пак. Тъй хора, направих няколко снимчици, вие ги видяхте. И сега чакаме тати, когато им вече всичките ще се включат. Да. Не знам нататък, ще видите какво ще стане. Аз не знам какво ще стане, обаче вие ще видите във видеото какво ще стане, което, да. Бай за сега!
Здравейте хора, чувате шум, защото сме навънка и гледайте нас. Падна ми се тази играчка, която е малко шокиращо, защото мисля да ми се падне някакви гримове нещо, обаче това мисля, че е малко като мъжко, но не знам. Тук на ръчешките ми с ръчица, мисля, че. И както винаги хора, аз си изядох пуганките, няма какво да гледат пуганките, те са ядени и изпадна тази играчка. Малко сладко, сега ще отворим да видим как се ползва и какво е това. Еми хора, отворих я и тази играчка не се отваря. Явно е така само за красота, някои равче така да се сложите. И да, това е. И това е хора. Мога само да ви кажа да се абонирате на моето канал, че са една голяма камбанка. Тъхните падат нагоре. Ай! И поръчка. Не да не покръпим това. Тъхните падат нагоре. А пък не иска да се Имам Snapchat, TikTok. Ще ви засняка тук горе. И да, хора. Ако искате да гледате видеа, се абонирате с канала, вече не мога да говоря, с камбанката и да. Това е от мен. Чао!